Молитва към Свети Николай. О, Пресвети Николай, превъзходни, угодните Господи, бъди с нас застъпници, добри пастири, учители, наставници, ти като служили ангелски на земята, заяви същински благ ангел, твоя чудна прослава. Ние вярваме всичката си душа и мисъл, свити, добросърдечни помощници и молитвеници над твоите истински ходатайства и благодат, като изобилна ти е дадена от Господ Спасителя. Винаги ни помагаш за нашето спасение. И така приеми блаженни, водниче Христов. Този час нашите молби ни запази с твоето застъпничество. Моли се на Господи, който дава мир на всички, да изпрати мир на сърците, да събере разделените в едно и запази страната ни в мир и тишина. Моли милосърдни Господи да ни спаси от нашите прегрешения, по каквито и пътища Той знае. Моли Него благо и милостиво да даде на нас, на целия свят, всичко потребно. Помогни на мен и грешни и паднали духом в този живот. Господи, Господи Бога, да дарува прошка на всички ми грехове, който сторих още от младини, и с целия си живот, тело, думи, мисъл, всички си чувства. Моли Господи да ни избави от вечни мъки, да винаги да слави Отца и Сина, Светието и Твоето покровителство. Така винаги е то. Амин.